Слушайте, слушайте, съселени. В наше село има един човек, дето никога не казва добра дума. А, знаем го, знаем го, него, знаем. Его на, его. Такъв моят табиета. И аз го знам този челяк. Все лошо хуртува. В наше село това не може. Ето защо реших за нова година да му харижем ете то чувал с жито. Арно. Подобряваме, кмете. Те. Ще си го засееш. Ще покълни и на лето цяла нива с зърно ще имаш. Ще го женеш. Па после кривче от цяла зима хляб ще има. А? Теше. Ами ако не роди жито тук? Божия раб и Божията рабиня. Чао се за теб, ама да знаеш, че не мога да се откажа от всичко след сватбата. Няма нужда, безценна моя. Само продължавай да искаш пари от баща си. Чао се, Божия раб и Божията рабиня. Обещаваш ли да помниш всичките ни годишни? Обещавам. И да ги празнуваме като празници. Какви празници? Обещаваш ли да се откажеш от пени? Да. И от пушеника? Да. И да се отречеш от приятелите си. Да. Венчавам ви за цял живот. Е, стига ли, тук се събрали да се женим, не да слушаме черни предсказания. Thank you.
Събрахме се. Е, те така трябва да се посреща нова година. Дай се. А, здраве! Здраве, доктор! На здраве, кмете! Матай! Айде, пък да ви кажа най-голямата новост у селото. А, че в нашото село много сте левало, е! Завчера дойде Келчо Малкия. На кълъчите ли малкия син? Знам го бе, скоро го раждаме него. Дойде у нас да иска дъщерята за жена. Обещахме. Те, че след нова година ще ви кане всичките на сватба. Мет ли са ли? Не. Дума да не става мъжо. Нашето чедо без мен не може. Какво ще прави то горкото само в чудо? Мария, сбой сама, не бой сама. И ти ще отидеш с него. За това работа. Ай, мотовъка! Ко става с тебе, ваша жена? Абе, остей момчето на бъра, то си знае, какво са го запрепирал? Но, знаеш, май ти. Да, бе, мотовъка! Нали имаш една мама, дете на горкото? Ко стана? Ко стана? Нищо. Какво да стане? Тя даже за коляното не даеш да е купона. Право е, мамата. Момче, тия работи след сватба да стават. Е, как след сватба? Ако се падне някой ревнивец. Накрая реко да се изфукам и казах, че дядо има много пари. И какво стана? Какво стана? И какво стана? Сега тя ми е баба. Starost tebi, mamo, starost!
Здрасти! Здрасти! Подранил си? Кълбе ли? Кълбе, кълбе! Хвана ли нещо? Угу. Хванах една... Ей, таква с голяма риба! Абе, голяма! Нещо не я виждам! Че как ще я видиш, като нямаш въображение? Страшна въдица имаш! Страшна я. И рибите бягат от нея даже. Абе, рибите. Знаеш колко са тихи рибите? Да беше и моята жена кът тях. Ха, ами тихи са, какви да са, бе? Ти пробал ли си някога да говориш с уста пълна с вода? Аз не съм пробвал. Да взема да пробвам с моята жена, тя сигурно и това може. Глек, Глеков, закачи се. Глеме, тя тая риба на твоята жена прилича. Ами, та по-добра. Само си отворила устата. Веднъж фанах такава риба, толкова голяма, в цяло село не можа да намеря кантар, дед да я фане, да я притегли. Това е нищо. Веднъж пак аз хванах една риба, дед, само снимката е тежеше 2 кила.
Ей, пунката е тежала 2 кила, бе. Ти за шаран ли малуиш мене, бе? Ей! Аз фаши ти река, само че веднъж фанах толкова голема риба, че като я извадих и нивото на реката падна с 1 метър. Мале, ти си бил голяма работа, бе. Голяма я? Снимки. Бе, ние тук с тебе хубаво седим, хортуваме. Нашите жени кули правят сега. Какво правят? Или плетат, или са по мъже. Чакай, де хукна? Моята жена не може да плете. Ама как бе, белки, да минаме? Нямаме, как ще се замениш?
Спокойно бе. Собствене. Ми то значи, че съм безсмъртен. Вече 20 години сме женени за доктора и през цялото време... На толкова години ли се навъртяха, Мари? За ти е запишна. Що е какво общо има с това? То е много хубаво да си мъжина. Все пак знаеш кой е виновен. Така е, така е. Че сега да ти река нещо като умна жена, като жена на кмета. Живота на всяка жена има три периода за задължително. Кои са те, ма? Е, ти не ги ли знаеш? Първият период е, в който е доста по щастие. Вторият е... Да промоти мъжа си. Промоти го. А третият... Когато изтезава зетя си. Ставай, Мари! Да си одим! Петлите пропеха! Слушай, не, колкото са пропяни, бре! Аз да не съм кокошка! Хайде, ставай, бре! Приста, петмете! Моля те, петмете! Що, бре? Хайде, погледни ме, те мъжи! Жените обичат галенето! Се почувстват жени! Пък ми закърпи калпака тогава.
прекрасни и на лето. Цяла зима. Пона ли нещо? Кълбе, кълбе. За да живееш по-дълго, трябва да бъде на тебе. И аз гледам тук. Добре. Ти си лош. Тя е по-пак лош. Ти снимай, Саш. Ти не ли снимаш това, като пада? Снимай това, като се пръща. Да няма съм ръпна. Ама, тук е вигатно.